някакво смъгълник, като гледам. Това е, в момента сме над нея. Покорихме още един от символите на Аланя, червената кула. Мираж 1 е готов за тръгване към Северен Кипър. Следвайки крепостните стени, отново поглед върху там, където бях вчера. Успех да се изкача толкова много. Невероятно. Пристанището, крайбрежния булевард. И поглед към залеза. С залеза към Аланя. Улицата, по която дойдох,